Поклонението пред тлените останки на Танов се състоява в Руси по желание на семейството му. Ваньо Танов живее и работи в системата на Министерството на вътрешните работи в Крайдунавския град в продължение на 20 години. Работих с Ваньо Танов 4-5 години. Мога да кажа, че той е един честен, принципен човек, много достоен, и нашата администрация в негово лице загуби един прекрасен директор, един безкомпромисен директор към незаконните неща, защото той винаги се бореше в името на закона. И ако попитате какво бих направила, след като оглавявам, не заменям, защото никой не може да го замени Ваньо Танов. По предложение на министърът на финансите Владислав Горанов, по-рано днес правителството удостои посмъртно Ваньо Танов с орден за граждански заслуги. Планирахме как по-добре и по-усърдно да работим за държавата, нещо, което Танов е правил целия си живот. Болезненото му чувство за справедливост, вероятно това е една от причините, дигаше кръвно, ядосваше се за всички несправедливости, с които се сблъскваме в ежедневната ни работа. Нямаше време и да боледува. Не искаше дори да губи миг, за да се занимава със себе си, със своето здраве. Предпочиташе да работи. Премиерът Бойко Борисов не сдържа сълзите си преди да си каже с Богом с директорът на агенция Митници Ваньо Танов в последния му път.